Хора, както може да видите, ще гледаме едни хубави видеа в тази игра. В това, бе, как се казваше, бе? YouTube, аз вече заприх всичко. Значи, гледаме българен първо. Мамо! Къде си, мамо? Къде си? О, не, дано не ме намери, дано не ме намери. Време е за твоя край, мамо! Къде си? Ела, бе! Къде Какво да можете, правя? бе? Ще ме намери. Въпрос на време е да те намеря и да те унищожа. Какво да правя? Турбичка. Сети се какво да направя. Ти там долу къв си, бе? Аз съм господин Турбичка. А къде е майка ми? Виждал ли си я, бе? Не съм. Добре, ако я намериш, кажи, че трябва да я смажем. Да, добре. Аз ще тръгвам, аре. Размина ми се. Мамо, ще взема турбичката от главата ти да мога да напазарувам от магазина. Какво, мамо, това ти ли си била, ма? Сега се строша, бе! Една праскова. И още една праскова. Колко праскови стават? Една праскова. И още една праскова. Колко праскови стават? Боже. Майко. Една праскова. И още една праскова. Колко праскова? Sova shopping fria. Една праскова. И още една праскова. Колко праскови стават? Една праскова. И още една праскова. Колко праскови стават? Боже. Майко. MS-881 start. Госпожо, може ли си тръгна 5 минути по-рано? Да, може, моето момче. Ако искаш, даже 10 може. Госпожо, може ли аз 5 минути по-рано? Къде по-рано ще си тръгваш? Какво всички да си тръгнете по-рано ли? Ама, госпожо, да ви ебам майката. Кой превари, той завари. Затова питайте всеки ден първи дали може да си ходите по-рано и веднъж ще ви вържа. Госпожо, Феста, vai começar. Баката го види, баката. Aqui, ó! Това не беше страшно. Добре, смешно беше. Брат, нема глава. Това беше. Aqui, ó! Като Sticking out your tongue for the picture. So pretty, so popular. I just wanna be your sweetheart. Fucking come here, give me your heart. Just you and me. Една праскова. И още една праскова. Колко праскови стават? Една праскова. И още една праскова. Колко праскови стават? Боже. Майко. Как се казваш? Борко. Борко, ама цялото име как ти е? Борис. Борис. Добре, на колко си, Боби? На 14. Кажи ми, Боби, като ходиш на училище, какво най-много обичаш да учиш, брат? Нищо. Как така нищо? Добре, да кажем... Какво да кажа? Обичам да пиша по математика, друго не обичам. Обичаш да пишеш по математика? Да.